Здравейте! Намираме се на 2100 метра надморска височина в циркуса на Седемте Рилски езера и пред вече построения и функциониращ контролно-информационен пункт. Преди няколко години представители на мъжете с най-големи сърца, спасителите, дойдоха при мен на приемна. Разказаха ми за големия проблем, който имат, че няма къде да се позиционират и да отседнат в натоварените периоди, когато е пълно с туристи и се случват постоянно инциденти, им се налага да пътуват от Дупница и от Цапарева баня, за да стигнат до мястото на инцидента, което им отнема 1-2 часа. Тогава това го приех като лична кауза и мисия. Отдадох цялата си енергия, възможности и позиции, които имах, за да може да се осъществи този пункт. Беше много трудно, трябваше да се мине през борба с много институции, но в крайна сметка това е факт. Само за последната година са проведени 44 спасителни планински операции и са спасени 44 човешки живота. Всичко това се е случило в циркуса на Седемте Рилски езера, затова никога не подценявайте условията и опасностите в планината.